Мисля, че трябва да продължа насам. Става все по-интересно. Точно до върха е и граничната пирамида. От моята страна е родна земя, от другата страна е Сърбия. Ако ви е харесало днешното видео, дайте палец нагоре и се абонирайте за Светът на Владо. До нови срещи! Спускането винаги е по-трудно и опасно от изкачването, затова